Здравейте! Най-после аз се здобих с продукта MPG Boost на компания APFI. Изпробвах го на 3 автомобила до сега и трите показаха добри резултати. Единият даже беше много възхитен от 7,9, разхода му слезе на 5,3. Моят стар Opel показа грубо 18% икономия. Днес решихме да изпробваме продукта на автомобила на дъщеря ми, Mitsubishi Colt. Да съчетаем полезното с приятното. Отиваме на почивка малко за няколко дни в Балкана. От Варна до Шумен ни даде 5,2-3, 10 разход без продукта. Сега слагам на пълния резервуар една пресовка от 9 мл продукт и в котел ще отчетем и вече на всеки 100 км ще отчитаме какви ще бъдат разходите с продукта. Надявам се и тук да се покаже добри резултати. Желавам на вас приятен ден, на нас приятен път. Сега ще направя, така да се каже, отчет на нашето тестване, което по време на пътя го записвахме и трябва да кажа, че резултатите са много добри. Значи, от Варна до Шумен показа 5,2 средно разход при скорост около 100 км в час. От Шумен до Котел почти същото разстояние, но вече в планинска местност, с по-ниски скорости, с по-ниски придавки, но с включен продукт показа 4,7. И накрая най-важната отсечка, която на нас не трябваше всъщност, това е Шумен-Варна, същото разстояние, което изминахме в началото. Доляхме пак в Шумен, резервуара догоре, записахме километража, пристигнахме във Варна на същата бензиностанция, доляхме резервуара отново и показа 3,6 литра. Същото разстояние, което го измина без продукт за 5,2, сега с продукта го измина 3,6. За мен този резултат е много добър, прекрасен е. Още един отзив получих от собственика на Рено Лагуна, че той се представил колата си на преглед и при тестването и за вредните газове стойностите били почти нулеви. Всичко това говори, че продукта работи добре и аз мога спокойно да го предлагам на моите колеги, приятели, познати. Затова не се притеснявайте, продукта работи. Благодаря за вниманието.